YouTube. Аз съм Хекчо БГ и това е нашото... Това ще е втори епизод в Crazy Craft. И да, днес ще покажа новостите. Нали, няма много новости. Значи това там, което го построих, аз не знам какво е, много тъпо стана. Ето тази къщичка, която тук що построих. Хобитската къща вече е готова. Намерих спаунер. Чакайте, къде беше? Да, ето там. Също така и направих някаква си там тъба подводница. И да, нека да покажем развитието. Слизаме. И вече садахме. Да покажа първо, значи ето тази къщичка, но не кефи как изглежда, как стана. Ето я. Ето го покрива. Лак. Ето го покрива. И... да, нека да видим към хобитската къща. Тук направих някакво коминче. Поне така си мислех, че трябва да изглежда. И ето, в смисъл вътре не е много голяма, няма никакви честове, просто иска да покажа горе-долу как ще изглежда. Нали, ето така, това тук много тъпо стана, знам, не хейвайте. Тук две вратички и просто влизаш и тук. Това не знам тук за какво го направих. Тук има затвор. Честове, в които има само тъпоти. Нека да справям вратичките и да ходим към подводницата. Добре. Ти ще ми направиш проблеми. Ти ще умреш. Абе аз какво бия, бе? Добре. И... да, както видяхте, тази фар, това там такъщичка. Такъщка няма как изглежда тук. Ето. И това зомби ще умре. Дай ми активира. И ето как изглежда покрива. Да знам, някакъв такъв фосъл на макет как стана. Тук някакви честове, да, вече ги показах. Къщата няма нищо ново. Тук добавих прасета. А тук добавих още една кокошка. Тази тръстика, не знам какво ще правя. Ето я, подводицата. Знам, много тъпо стана. Ето я. Сега ще покажа отвътре. Да, ето я. Сега ще покажа. Чакайте само да не се отдава, защото става фейл. Ето тези перки, къде ги направих. Да я знам, може... Милон кеф как станаха. Нека да излизаме. И ще влезем вътре да я видим. Това са поне работи, където се гледа през тях. Не знам как се наричат. Ето тук. Тази ръчка се едно, нали, през нея се гледа. И да, ето тук как се вижда. Сепи, мепи или там каквото са. Не знам как се наричат. Тук някакви ранни шитове. Печката няма нищо.
Добре, това тук е малко трудно се изглежда. Трябва да правите така, така. И сега нека видим към едната стая, която не знам. Много тъпо стана, още не е осветена. Даже не знам каква е тая постройка. Нали тези работи, които ги виждате, само аз съм ги строил, защото Captain Firewall не е влиза в сервера, не знам защо. И да. Само да гледам тези ферми. И ще паузирам клипа, за да обера и тази шугъркейн фермата и ще осветя тук. И ето го това чудо, което не знам въобще какво е. Ето го. Някакъв не само да убия, тук видях. И с другото сервера вече добавиха 500 пълин, когато върнат клипара. Нали? Като върна клипа да не прави тъпки. И сега този скелет отзад ще ми щупи каското най-вероятно. Ако не спреме цели, ще ми щупи, да. Айде стига, бе, и най-сетне. И да, тъкно да я покажа тук. Ето я. Там стана тъпо, някакво еднообразно и да. Всъщност, може тук да се увиди това е деце, въпреки че каската не съвсем ще разбира. Въпреки че езерите след малко от тук мисля, че пак може да се увирива, не знам. Да, почакайте само една секунда. Тук съжалявам и без да съм спряла да снимам. Да, ето го това. И какво да кажа, тази къщичка си знаете. What the fuck? GG, what the fuck, как се озова това тук, бе? Shit. Може би падам тук отгоре, не се знае. Ти стоиш тук, в казармата си. Някакси тук тъпоти, идиотщини, това ще го оставя тук, защото ми трябва не също да го взема. Това е това. Или никога няма да взема в казармата. И да, както може би забелязахте, си смених името в YouTube и аватара, не ето този скинче, ето това скинче, пак. Да ви кажа. Фара, къщата, много кефи, как я построих. Първи си направих един друг сервер, да видя как ще стане. И след това направих тук мощето, подводицата, която са много тъпо. И да, ще обера всички ферми и след малко се връщам и да, ай, чао. Хора, останахме тук и искам да ви покажа колко неща събирам от всички тези ферми, които ги обера. Даже е пораснал още диня и картофи и моркви и what the fuck. И само вижте. Бам! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 стака и 12 sugarcane, един poison potato, стаки 8 potato, 21 wheat, 12 seed, 17 картофа и да, мисля, че това е. И сега нека идем да ги оставям, защото сме се препълнили. И знаем колко sugarcane събирам от едно. Даже не е пълно набиране, защото ви виждате, сигурно остана един стак по земята sugarcane. Ай не, един стак, половин стак, но все пак 7 стака са много. Мисля, че имаш да. Мисля, че правим един чест специално за... Оп, не. Ама къл е... Разбрах, че има специална чест. Виждате колко стака sugarcane имаме. Само да пусна да се включат. Така.
4 реда, почти пълни. И да, някакво друго да покажа. Само трябва да светим и някакви станали тъпоти. Тук имаме, нали, ако не фащаме риба от нормално кое деце, което е, ето това е деце. Ето това. Чакай, ще пробвам един експеримент. Чакайте един момент, сега ще лагнем, защото нещо ми се е бъгнало. Трябва да смених шапака и някакво друго да покажа. Аз съм се бил с този шапак, извинявам се, но съм тук. Чакайте само. Един момент. Да го сменя. Чънкове, аре ще ми лопа, извинявам се за което, аре ще го ни чънкове. Цялата чочо. Ей. Искам да видите як е меч. Yeah. Yeah. Чакайте селата или неделя, може би неделя, интрото да ми е готово. И да, някакво друго да ви кажа, само да разведем малко кравите, искам ще видите. Да. Айде всички на улица. И даваме това свърши за секунди просто. Ето на тук, това че нямаме планове, но ще измислим това тук много тъпости. Искам да се маха. И да, мисля, че някакво друго да ви покажа. Ако правим някакви работи, ще ви спирам клипа. И да. Да, хора, харесвайте, коментирайте, абонирайте се и чао!